Днес ще разгледаме поредната атака от Xiaomi с нова селфи камера и цялостно подобрен основен камера сетъп. По-мощен процесор и видео и по-бърза вградена памет. Всъщност това са нещата, които идват като апгрейд спрямо предшественика. Миналогодишния модел имаше по-заоблен дизайн, докато този е по-плосък. Това звучи сякаш е по-лош, но напротив, задният камера сетъп е доста добър, отново в колаборация с Leica. Екранът на телефона е страхотен и е по-ярък. А в комплекта, за съжаление, липсва зарядно, но пък имаме голяма батерия, бързо зареждане и телефона идва на една доста прилична цена. Става ли ви интересно? Ако искате да разберете и плюсовете и минусите, както и моите лични впечатления, останете до края на моето ревю на Xiaomi 14T. Телефонът се предлага в 4 цветови разновидности: титаниево сиво, титаниево синьо, титаниево черно и Lemon Green. Трите титаниеви модела са със стъклена задна част, въпреки че повече изглежда сякаш е метална, а моделът Lemon Green е с веган кожа. Задната част при моят модел много приятно отразява всякакви светлини и освен това не събира много пръстови отпечатъци, тъй като повърхността стои като леко матирана. Както вече споменах, предният беше по-заоблен, при този Xiaomi са заложили на плоската задна част и рамка, а рамката е алуминиева. С този дизайн е много удобен за хващане и тежи около 194 грама, т.е. е с няколко грама по-лек от предшественика. Има стерео високоговорители с Dolby Atmos, които имат доста плътен и приятен звук. Единият е отдолу, а другият е хибриден с говорителя за разговори. А отгоре имаме и инфрачервен порт, заедно с още два микрофона. Телефона няма слот за допълнителна карта с памет, а за нашия регион се предлага модел с 256 ГБ вградена памет, която вече е UFS 4.0 и 12 ГБ оперативна памет. Като също така телефона има и IP68 рейтинг за прахо и водоустойчивост. Екранът е 6,67 инчов AMOLED с резолюция 1220 на 2712 пиксела, 144 Hz опреснителна способност и има 1600 нита стандартна и до 4000 нита пикова яркост. Изобразява до 68 милиарда цвята или така наречения 12-битов цвят и поддържа HDR10+, и Dolby Vision. В общи линии всичко, което искате от един топ екран. От гледна точка на опреснителна способност имате два режима. Default, при който в игри и оптимизирани програми работи на 144 Hz, когато скролвате насам-натам работи на 120 Hz и когато стоите на статични кадри работи на 60 Hz. Лично според мен това е перфектният режим. А вторият вариант е ръчен, в който избирате между 60 Hz и до 144 Hz. Всичко на екрана се случва супер плавно и приятно, като към това добавим цветовете и тяхната наситеност, без значение дали играете игри, гледате мултимедия, вършите нещо или просто скролвате из социалните мрежи, всичко се вижда перфектно. А пък под екранът, който има Gorilla Glass 5 покритие за здравина, се намира сензор за пръстов отпечатък, който бих казал работи доста бързо. Задните камери на Xiaomi 14T са 3. 50 мегапикселова основна камера с оптична стабилизация на картината, 50 мегапикселова телефотокамера, която се явява камерата с 2х оптичен зум, и 12 мегапикселова ултра широкоъгълна камера. Имаме и 32 мегапикселова селфи камера. Задният камера сетъп е в колаборация с Leica, като камерите са с нови лещи Summilux, които са по-висок клас прямо старите Summicron. Сензорът на основната камера също е по-висок клас. Може би за това и аз останах супер доволен от снимките и през деня, и през нощта. Цветовете са наситени, детайлни и ярки, няма шумове и Dynamic Range е доста добър. Наистина резултатите са почти перфектни в ценовия диапазон, в който се намира телефона. Особено впечатлен останах от някои нощни снимки. На места, където аз почти не виждах, се получаваха много добри снимки и то с много добър детайл и почти никакъв шум. Снимайки с основните камери, определено постигате много добри резултати. Относно ултраширокоъгълната камера, там се забелязват по-малкото мегапиксели и съответно по-ниският детайл, но резултатите са доста прилични и от нея. Бих казал, че снимките с основните две камери са отлични в дневни и в по-тъмни условия. Относно селфи камерата, за мен няма някакъв драстичен скок в качеството, въпреки че има почти два пъти повече мегапиксели и все пак резултатите също са доста прилични. Относно видео за снимането, можете да снимате 4К на 60 кадра в секунда само с основната камера, но само ако HDR е спрян. Иначе с HDR е лимитирана на 4К на 30 кадра в секунда, наколкото снимате всички останали камери. Кадрите са наситени, детайла е на високо ниво, всичко е почти перфектно. Определено много ми харесаха камерите, повече за снимки, но и за видео са доста добри. А в този ценови диапазон се справят страхотно.
Телефона идва с Android 14, който е персонализиран от HyperOS, като се очакват 4 години поддръжка по операционната система и 5 години поддръжка по сигурността. Всичко по телефона работи доста стабилно, честно казано. Все намираме за какво да се оплача от софтуера на Xiaomi, но тук за 2 седмици, в които ползвах телефона, нямах дори засичане, забиване или лак, така че всичко се движи перфектно. Телефона се задвижва от MediaTek Dimensity 8300 Ultra, като процесор е способен да подкара всяка една игра на максимални настройки. Естествено, ако при по-тежките игри искате повече кадри в секунда, може да се наложи да намалите графиките, въпреки че в повечето, които тествах аз, всичко се представяше доста добре. В стрес тестовете има добра стабилност, като дори и при голямо натоварване поддържа добри температури и външно само се затопля, не се загрява и няма проблеми с нищо. Като цяло MediaTek процесорите са доста енергийно ефективни и стига да са среден или нагоре клас, какъвто е именно този, са доста прилични и като производителност, и като щадене на батерията. Направи ми впечатление, че телефона разполага с екстрата Circle to Search, която ни дава възможност, ограждайки каквото и да е по екрана, след като сме задържали средното кръгче из менютата, да ни покаже детайлна информация за него. Това бих казал е доста полезна функция. Освен популярния Circle to Search, Xiaomi са интегрирали цял куп други AI екстри, като имаме резюме на текст, корекция на текст. При снимките имаме опция да изтрием обект или да пренесем част от снимка в друга. Имаме опция за четене на текст, субтитри в реално време и какво ли още не. Много се радвам, че AI екстрите идват и в по-достъпните телефони. Добра работа, Xiaomi. Батерията на Xiaomi 14T е 5000 мАh, като поддържа 67W бързо зареждане, но както казах вече нямаме зарядно в комплект, само кабел. Телефона издържа обаче спокойно ден при интензивно ползване, а дори и повече при по-скромно. Можете около 11 часа да браузвате в нета и около 13 часа да гледате видео, като може би заради по-мощният процесор и видео тези числа са малко по-ниски от предшественика, който е със същата батерия. Но все пак имате бързо зареждане, което за 15 минути в контакта зарежда телефона до около 40%, за 30 минути до около 70% и се зарежда напълно за под 50 минути. Телефона обаче не поддържа безжично зареждане. Ами ето това е Xiaomi 14T. Лек, компактен, бърз и със страхотен екран и доста добър камера сетъп. Единственият лек минус, който бих изтъкнал, е живота на батерията и липсата на зарядно в комплекта, но генерално телефона доставя много за това, което предлага. Най-съм впечатлен от нощните снимки, но и останах доста доволен как добре се справя с този процесор с игрите и то без телефона да става горещ. Подобрявайки изживяването с HyperOS, без да имам, поне аз за времето, в което го ползвах, никакви забавения и проблеми. Какво ви хареса на вас в Xiaomi 14T и какво не? Пишете отдолу в коментари.